Сякаш ден най-много два отмина. Лятото тъй чака, но пак си отлетя, замина. За щастие за мен то бе по-различно. Нови хора, с някой стана малко лично. Опитах и рестарт, наистина ли те връзки? Понякога бе плахо, с други бяхме дръзки. Разделяхме отново, като за пореден път посоките си вечно към своя